Ач, гора! И здравейте, хора! Не! Фак! Нали не го засне това? Просто какво? Снега. Фак. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мене монстъра и добре дошли във втори епизод, където ще се опитаме да спидрънем Майнкрафт. Като разбира се, този път няма да правя глупостите и нещата, които правих в първият епизод, защото осъзнах колко грешни са те и че така няма да я спидранна. Та за хората, които не знаят какво е по-специалното на този епизод от тази поредица, това е, че на всеки 60 секунди аз се превръщам в случайен моб от цялата игра. Като разбира се, това би трябвало да ми попречи на спидранването. Или помогне. Да, в добрия, значи мога да се падна, когато се бия срещу Ender Dragon, да се падна и аз Ender Dragon, направо ще го съсипа. Другото, което е, мога да се превърна и в риба и да ми се наложи да плувам, за да оцеля. Както стана последния път и умрях. А ако искате още епизоди на тази поредица, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също както сте нови в канала. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, може да пазарувате от OZONBG с промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега да започваме. Монстър е ти си. OZON случайно да продават микроволнови? Ми, предполагам да, що не. Е, добре, значи, понеже си взираме, може и да ти ползвам промокода. Така, говорики за промокодове, 31 ти е първото число. Добре, да видим. О, майко мило. Да, или 32? Не, крава съм. Добре. С гъби. Мога ли да пускам гъби? Не, не мога да правя нищо. Трябва да си намеря храна, прасе. Играй на third person. Да, да, също справ си на third person. Чакай малко. Трябва да убия тази съгражданка крава. Стой, бе! Брат, защо съм толкова дебел? Къде отиде? Нямам храна! Ето ти, прасенце, крана да. Също свиня. Великата борба за оцеляване на индивидите. Нали? Това е като гражданската война. Само че между животни. Да. Само че е малко едностранна. Айде, бе! Добре. Не ми даде ни... А, даде ми пържава, така. Бързо да си направя... Някъде наоколо... И аз огледах хубаво, докато обработвах видеото. Къде горе-долу се намира... Онази постройка, само че ако не се пусна с животно, което лети, абсурд да го намеря. Така, между другото засичаш, нали? Не си забравил. Да бе, така. Нали последния път се разбрахме да не ти кажа нищо, докато не дойде да, времето. Да, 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 говорим да, да. За идване на времето, дойде времето. Така, слушам. И го сменяш на едно. На едно. Добре, това не е моб, но явно се брои. Чакай. Сега, трябва да си направя една кирка бързо, за да мога да си направя печка, за да си изтъка яденето. Че ако го ям сурово... Как започна с по-малко сърца и по-малко храна? За храната е ясно, ама как си с по-малко сърца? Не знам. Така. Убиваме тези две крави. Там имаме такова с гъби. Само че селото не е насам. О! Постройки! Виждам постройки! Това е супер, чакайте. Трябва да убивам овцете, защото ми трябват легла, а с леглата по-лесно ще убия Ender Dragon-а. Така че ще бъде добре да си ги направя предварително. Там виждам постройки, това далеч не е селото, което открих предния път, но би трябвало да ми свърши работа. Тук има и кончета, те дали даваха храна, не съм много сигурен, но... Не, няма, мисля, че не дават, не дей. Добре, няма да ги шибам. Мене е на 35. Оле-ле, добре. Идеално. Така. Ач, гора! Идеално? Не! Топи се във водата. Защо горя, бе, човек? Можеш и да се топнеш във водата през цялото време. Откъде да знам, че мога да се топна във водата? Предложих ти го няколко пъти и ти ме игнорира. Аз сега не мога да изляза от нея. Това е като някакъв скат, бе, човек. Да! Значи хем не може да оцелява вода, хем обаче и не може да вирее през деня. Ето за такова нещо, чай са. Добре, в коя посока открих селото? Две села намирам, два пъти ги губя, не мога да повярвам. Не знам, ама знам, че хората са доволни от това, което се случи. А, не, не са доволни хората. Вълче. Сапа, как не горя? Добре, спокойно, всеки момент го смениш.
На къде беше той бе, човек? Смяна на 7. Чай да мина под водата. 7 е кокошка. 2 сърца, брат. Хайде, стигаме. Ще ми изяде вълка. Брат, защо трябва да... Нямам фол демидж. Нямам фол демидж, като съм кокошка, защото летя лес. Това беше най-полезното, което можеш да получиш в сега, знаеш. Само че, къде е селото? Човек! Ето натам, ето натам, ето натам, добре. Не знам как се ориентира и по какво, но ще ти се доверя. Да, натам е! Ето го, виждам го! Чакай да си запаметя координатите. Минус 100, минус 43. Ще бъде хубаво да го знам, защото не искам да го губя. Това е мега якия залив. Да, и аз това мисля. Трябва, можеш да се сложиш от тях, ох... да се покриш. Айде, кокошко, плавай! Така. Маля, с това бавно падане, мали колко много прескачам. Трябва да направя паркур с кокошка някой път. Мале, може да минаваме адвенчър мапове като животни. Или паркур мапове като животни. Сменение 21. 7, 4, 21! Апиш, какво съм аз, бе? Годзила! Ай, майко, аз не мога да се видя, бе! А, не, търпърсен ще играеш, давай, прави нещо, докато също не може да направиш. Изби конете и овцете. Овцете ще убия. Аз не мога да ги видя, да ги ударя. А, майко... Това ще е предизвикателството, да оцелиш, да убиеш една докато. Не, аз ще мина на first person. Аз не мога да я оцеля! Не мога! Значи, разхождай се просто. Аз викам, защо старах зомби и полетях? Така си по-бърз, май, отивай към селото. Не, не съм по-бърз, там е, че съм по-бавен даже. Не знам. Няма никаква идея. Ооо! Там има ледено такова! Айде, може да го, ако получиш нещо... Ааа, това не е село. Водно зомби. Чакай. Ей! Чакай малко. Виждам чест. Да, брат, не мога да се мушта, толкова съм дебел! Тере! Нали знаеш, че след малко ще го смениш? Да, добрата новина е, че не горя. 71. Последното! Така. Okay, падва се и първото и последното. Сериозно ли? Горя ли на суша? Чакай. Не, дали в моето... Да. Моята постройка в сервера си направи се лошо много пигмени да обикарат кукъща. Сериозно ли? Карта за съкровище! Изтрябвало ми е това съкровище, човек. Добре, нещо по-полезно не можех ли да намеря? Еми, горящо блок има. Не, това не ми върши работа. Ако искаш да се самоубиеш, по-лесно. Чакай да видя тук какво има в тази постройка, ако изобщо може да се влезе в нея. Напомням ти, че си адски гладен. Да, знам и нямам храна, човек. А, виж обаче не гори на тия огнените. Е, добре, че беше пигмен, защото щеше да умреш. Не. Аз по-добре да умра. Аз нямам нито храна, нито айтъми тук. Ох. Спокойно във се следващото мора да те убие. О, чест! Пак! Еми, явно ще сме злото търсач. Да! Чакай! Да си направя хляб! Чай да си направя хляб. Мале, как шибаш мадърво с двете ръце, майко? Нали? Мале... Говорейки за майко, сменяй на 46. 46, скелетън, окей. Трябва да си направя хляб. Скелетън яде хляб. О, братя! Ама тия братя не ме харесват май. Не бе, няма да те нападнат, сигурен съм. Последния път нали пробва. Така ли? Да. Ето. Не те кълват. Добре! Здравейте, братчета мои! А дали ако нападна нещо? Я мини до крипър бързо, докато има шанс. Я? Ще ме подгони ли крипър? О, направили са го много добре, не ме пият! Yes! Това е много голям бонус! Супер! Така, трябва да намеря другото село, човек! Защо за първи път в Майнкрафт виждам толкова много слънчоглед? Да, нали? Трябва да намеря другото село, в него съм сигурен, че ще има нещо! Трябва да намеря ендърмени, да намеря ендърперли, и да намеря... И знаеш ли какво друго трябва да намериш? Да сменя, нали? 53. Ау! Това какво е? Стридър. Какво е това нещо, бе? Отвратително. Какво е това нещо? За първи път виждам такова нещо. Кефи ме как хората искат да го видят и ти баше на него... Ама виж го, какво е това? Я пробвай дали те бият чудовищата. Да, гонят те. Да!
Какво съм аз за бога? Мязваш ми на гигантски... На гигантско сърце или не знам. Ой, това го бие във водата, бе! Най-дивният пукук, което мога да бъде. Край, умирам. Брат, не! Защо? Добре, имаш още 30 секунди като таз, брат. Маха я! Не, има 30 секунди. Самоубивам се, брат. Ужас! Ще го шибам с яйце, това зомби. Какъв е тоя моя късмет? Ти яйца ли стреляш? Ми взех яйце и го хвърлих. Стридър. Какво? Какво може да е стридър? Ау, ау. Ти си стридър. Не знам какво съм, но изглеждам ужасно. Гледайте. Знам какво си, ти си 32. О, супер. Само че сега ме гонят. Ей, нищо с мен. Бис 5. Умирам! Чакай. А, ти като те бият и умират. Не, гръмна крипър. 35, 34, 33, кое каза? 32? 32. Бързо! Ама пак ме гонят. Хъск, не знам какво е това. Ето натам, ето натам беше другото село! Това мяза на някакъв ескимос. Брат, всъщност да, той имаше май ескимоси, не съм сигурен. Хъск. Чакай. Брат, какво аса? Нито мога да намеря равин. Ето тука. Чакай. Следващото ще ти е много лесно и бързо за сменяне, защото е следващия номер. Тук няма нищо. Добре, трябва да намеря равин задължително. Че не ми се купае. Смисъл, това няма ми помогне с спидрана. Ох. Ето натам беше селото. Ето натам беше, намерих гората. Координати. Сменяй на следващото. Минус 400, минус 100 и нещо. Сменяй на 30. Иллюзионист. Прасе. Гуци. Гъци. И как ще си иллюзиите, че си нацепен ли какво? Да, че съм на половин плюнка живот. Може би ако си във вода няма да те виждат моховете, защото си с такова на метал. Щеш да е хубаво да имам някакви супер сили, да. Като да мога да летя, например, и да открия по-бързо селото. Ти не получаваш ли супер силите на животните, в които се превръщаш? Да, получавам ги. Скелета защо не беше със лук тогава? Не знам. Така, добре, нагърмях се със сурово месо. Още едно прасенце, чакай. То по-скоро няма да се превърне в спидрън поредица в оцеляване, като цяло борейки се за живота. Ама клипарите май не ме бият, да. Пак не ме атакуват. Еми, значи иллюзиониста просто е имунизиран от мобове. Да. Не е лошо. С имунизация против корона. Добре, сменяме на 20. Аз малко прекалих с времето, едни 5 секунди ти слушах отгоре. Ох, лисица съм! Фокс, говоряки за Фокса. Ето! Някъде тук живеех! Ай, вой човек! Ето го! Само да питам, как може това да се генерира по този ужасен начин? Напротив, красиво е! То е красиво, но... Много нереалистично. Плас! Така, намерихме селото, да се надяваме, че ще открием нещо полезно. Лисица, хвърляща яйца! Пусна кокошка! Ще я взям! Ням-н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 ям
Ай, сега ще изям населените кокошките. Селените, ако видят лисица, мисля, че ще убият. Да ни убия стоката. Не знам, ето това ще направя са. Отим да им убия стоката. Е, Василий, си иска лисица. Правя един скриншот на ко... Това не знаех, че работи така. Мисля, че ще те игнорират. Така. Здравейте, драги съселени! О, е това тук е много такова, много хляб. Няма да имаш време да убиеш животно, защото вече си на номер 39. Добре. 39. Вилиджър. Някакъв. Тъма бе... О, мога да си легна! И излязох извън леглото, интересно. Нищо, сега си един от тях. Ти си така. Един от тях. Я да видя... Вилиджърите... Чакай, ти да не носиш някакви... Чакай. Това ми се струва, че... е копипейснат предмет от играта някакъв. Нали? Я да видя какво трейдват. Не ми дават. Те не искат да трейдват. Аз май съм заразък. Бягат от мен. Защото да. Ти си трейдър. Така, легло. О, сложих си спаунинг поинт. Супер. Заобградили са си прасенце, ще им го изям. Айде бе човек, що няма един чест. Добре. Стенд за полушани. Полушани се правят така. Е, защото църква така. Това го ям. О, аз съм по-силен, убием ли с два хита.
Добре, бе! Ти си някакъв нормален вилиджър, ти си много нацепен. Защо няма нито едно такова? Айрон! Ооо, супер, това ще го изям. Железен голем. Защо нямам честове в това село? Ти имай 30. 30. Магмено купче съм. Ти си гадна смрад. Чакай айрон мена да не ме смаже. Кво е това, бе? Чакай, това би трябвало да мога да го ползвам. Ма като съм тая малка смрад, май не мога. Добре. Стой да ги щупя тия неща за ядане. Гъчи, гъчи. Ох, майко, стой, че нищо не виждам. В някой патч трябва да добавят големи кралства в Майнкрафт, не само селища. Да, погрижи ли се за това? Моля? В следващите патчове има много яки неща. Даже може да направим ревю. Защо няма нито един съндък? Това е това бедно село, бе, човек? Добре. Ядане! Ядане! Буквално най-важното, което ти трябваше. Не, не, не. Саплинга. Чай, тия ябълки ще ги направя златни, като отида в ендера. Върсе, после като ти се падне нещо с две сърца, ще видиш жилини, ти трябва ядане. Така е, прав си. Трябва да видя вилиджерите какво трейдват. Храна сигурно. Попич само това имаш. Я, мога ли да трейдвам вече? Заговорих за трейдване, ще ти трейдна една 67-ица. Не мога! 67. Какво съм аз? Какво съм аз? Лиган от недъра. Моля, това е... Това заслужава скриншот. Май това ти е курицата. Как се казва това нещо? Зоглин. Зоглине, зоглине. Какво съм аз, брат? Зомби свиня. Това съм сигурен, че не мога да се заведе през нормална врата. Нарича се Глиган. Е, виждаш ли колко е готино? Гле колко готино се е сформирало натам. Е, в тази къща май не съм бил. Не, човек, влязох във всички къщи. Не мога да влязам, много съм дебел. Добре, дай да схрускам и това тук. Дай да схрускам и това. Да, като истински Глиган. Яш всичко. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Де да имаше трюфели някъде наоколо. Аз и земята изялох. Без да искам. Добре, тръгвам да търся равин. Ох, хора, след около 15 минути търсене и не знам колко смяна на такива простоти, не съм умирал, но намерих равин. И много ми е чудно, защо съм снежен човек и не ръся сняг. Чак сега взем. Дойде ти времето за сменяне, 28. Така. 14, 21, 28, лава, мога да плюя! Пу! Плю, бе, плю. Чай, ще плюна по тази крава. И ще я изям. Тя ти влиза, бе? Ела, бе, ела, бе! Ща плювам! Пуе. Не ми дадем... даде ми мисло, май. Чай тая крава да я наплюм. Преди да вляза в равина, трябва да си направя обаче инструменти. И да се надявам, че ще има диаманти. Трябва да стане вечер, за да намеря ендермени. Смяна на двойка. Двойката май беше летящо. Чакай. Те са се разменили? Или какво? Не, ти... Те се разменят от последните неща, които си бил. Какво е станало, бе? Я пак го отвори. Стои да си направя каменни инструменти. Даже ще си направя повече. Виждам желязо долу. Аз мисля, че с Iron Set ще се справя да убия драгона. Драгона, това беше българо-английски. 14, 21, 22, зомби! Гигант! Хо-хо-хо! Мога ли да сляза без да умра? О-хо-хо! Брат, Чакай! Това може да бъде много яко, да! Виж! Бързо! Бързо на който си голям, че пусе като се паднеш на някаква смрад. Що не мога ги чупя? Не, то бъгва! Нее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 еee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 e
човек, не! Прецакан съм, само слязох в равина. Яна на 35. Не! Не! Ти е баваш ли се? Не. Оф! Брат, защо? Трябваше да си взема... Не излизай, тука не излизай! Добре, ако съм натъмно... Си от панч. Натъмно май живея. Да, живееш натъмно май. Хайде си бе. На всичкото отгоре е черна заложка смет.
Крипърите не се ли страхуваха от мачки в тази игра? Тихо. Гръмнаха, убиха се взаимно. Така, барут. Насам какво има? Брат, много е тъмно. Не, няма нищо. Ужас. Паднах някъде! Добре, редстоун! Тук трябва да има диамант. Чакай. Диаманти! Диаманти! Добре, излизам на първото ста. Добре. Че само да изкопа даво. Намерихме диаманти, супер. Хопни, хопни, слънчице. Точно за меч! Точно диаманти за меч намерих, два. Добре, смяна на 61. Що на 61? Защото е 61 това, което се пак. 2-1. Виндикатор, окей. Пак ли тази смрата е? Да. Що, прилеп? Прилеп, да, защото виждам през тъмно, че ще е много яко. Ама не ми се падна. И си хвърчиш, и си виждаш, и не ти пука. Не, чакай, всъщност последния път, като беше прилеп, всъщност не ти се променяше зрението, така че... Не, променяше се, не помниш ли? Аз помня, че се оплакваше, че не се е променил. Не, не, промени се. Страх, представи си да се паднеш нещо гигантско, докато си в тази дупка. О, мой гъд, моля ти си. Така да се... Чакай! Време е за смяна. Време е за смяна сега на 16 и се моля да е нещо гигантско. 14... 15, 16... Е! Драк. Давай. Координати, координати, координати! Не! Умри! Защо, защо? Е за това, не предизвикай съдбата. Макар брат, нямаше представа колко съм съдбата. Имам време! Чай, стоп, стоп на времето! Паузираме играта, стоп! Не, стоп! Бачи, стоп, не! Стоп, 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 стоп! Не съм. Ако покажеш още път ще го пуси. Ага, стари си видя координатите. Докато съм Ender Dragon, поне да отлета до там. Не. Ами хора, аз ще си намеря мястото, но за жалост тук ще приключваме с този епизод. Така болезнено завършваме. И пак дори никъде не стигнахме. И да, реално пак се връщаме. А, то е било близо до равина някъде. Оле, също този е някакъв друг равин май. Не знам. А, или е моя. Моя е. Май да с толкова време го търсиха, той е бил близо до селото. Та, ето тук някъде се пада и нашият първи диамант. Завършваме този епизод като Ender Dragon. Надявам се епизодът да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така и искате да гледате следващият възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път. Бай-бай и до следващия път.